Здравейте, уважаеми зрители! Фолклорна трапеза вече започна, аз съм Каролина Дичева. Днес в предаването ще говорим за Спасов ден или Възнесение Господне. С този празник се прославя момента, в който Исус Христос се възкачва на небето. Възнесение е 40 дни след Възкресението и винаги е в четвъртък. Тази година Спасов ден се пада на 25 май, затова в навечерието на празника ще ви разкажем за традициите и обичаите, свързани с този ден. И тъй като е ден на сладкарите и хлебарите, днес ще ви покажем и две рецепти на празнични погачи за сватба и за кръщене. Двете от най-значимите събития в живота на всеки човек. И така, след като вече знаете какво ще включва този епизод на предаването, сега е време и за първото фолклорно изпълнение за днес. Вижте го! Народния календар празникът Възнесение Господне носи името Спасов ден. Наименованието произлиза от думата спасение. В народните вярвания нощта срещу Спасов ден може да донесе изцеление. Затова болните ходят за росен. На Спасов ден роднините на покойниците раздават варено жито и хляб. Какво още трябва да знаем за празника? На този ден празнуват имен ден Спас и Спаска. Така че честит имен ден на всички с тези имена. И помнете, в името ви е закодирана идеята за спасението на човешкия род. Честит Спасов ден и на всички хлебари, сладкари, шофьори, строители, хотелиери и цветари. Спасов ден е техният професионален празник. Пожелавам на всички, които работят в тези сфери успешен бизнес и по-благоприятно бъдеще за тяхното професионално реализиране и развитие. Thank you.
Софийското поле, мамо, Софийското поле, Шопки мовчения, мамо, Шопки мовчения. Свети Спасе, Тебе молим, дай ни дъждец и росица да се роди жито, просо, да нахраним сиромаси, сиромаси и сираци. Цитирах ви част от народна песен, с която старите българи са измолвали дъжд от Свети Спас. А сега е време за първата рецепта за днес. Предстои да видите как в Крумовград месят обреден сватбарски хляб. Уважаеми зрители, до мен е певица от ансамбъл Изворче, която ще ни покаже как в Крумовградско замесват хляба. Ще ви помоля първо да се представите. Казвам се Анка Иванова. Ще покажа обреден хляб, сватбарски. Хляб, който се приготвя и се подава между младоженците в четвъртък, преди сватбата, или той се казва хляб за запичане, квасник, понеже се приготвя с квас, се нарича квасник. Да, с закваска. Да. Най-напред какво се прави? Най-напред се пресява брашното, за да вкараме въздух, да стане пухкава, да. Като задължително брашното трябва да бъде чисто пшенично бяло брашно. Ще пресея три пъти. След това какви други продукти включва? Значи ще добавим закваска, ще добавим малко сол и вода. Основно това са продуктите. След като се омеси тестото, хубаво, меко хубаво тесто, то се остъй като е с закваска, трябва да поседи малко по-дълго време, за да втаса. Да. Когато втаса, то се премества вече в тавата и обаче преди да се постави в тавата, трябва наново да се омеси, хубавичко да може да стане хубава, пухкава пита, хубава, пухкава погача. След като вече питата е готова, тя се намазва с яйчице, отгоре се слагат ядки, слагат се плодове изсушени, слага се захарчица, намазва се с яйце. Значи всичко това обаче има символика. Всичко се прави за здраве, за берекет, за много любов и плодородие. В днешно време правят ли се тези пити? Може би по-рядко. Когато се зададе сватба. Да, може би много по-рядко. Сега повече се поръча някъде и се прави. Но има все още, има тук и там места, където се приготви такава пита. Нека да продължим с работата. Пресято е вече брашното. Да, пресяхме брашното. Сега още веднъж, за да може хубавичко да може да бухне. Какви култури се отглеждат предимно в Крумовградския регион и специално за житото? Вирее ли тук? Житото някога се е сяло, може би преди 20-30 години се е сяло, но в последните години повечето се купува, носи се, иначе хората са се сяли и са си произвеждали сами брашното, имало е воденици, където са ходили да си мелят брашно. Друга култура, повече като че ли се сеело ечемик, ръж,
но най-вече царевица. Защото от царевицата те приготвили освен питка царевична зимата и царевична каша. Това е, може да се каже, че едно от основните поминъци тук в нашия край за зърнените култури, а иначе като цяло в нашия край се отглеждало тютюн. Тютюнът е бил основният поминък. Последно време започнаха да се отглеждат и много зеленчуци. Района ни предполага, има удобствата, има вода, има достатъчно слънцегреене и се отглеждат зеленчуци. А, вече сме готови. Вече сме готови да месим. Значи, когато една жена трябва да меси такава пита, първо те са избирали жена, която е близка на семейството, но задължителното изискване било да бъде от цяло семейство. Тоест, да не е дете на разведени родители, тя самата да не е разведена, да не е също вдовица. Така, хлябът се замества с огромна любов и с наричания. За здраве, за любов, за мир в семейството. Така, за кваската имало традиции понякога да се взима от три добри семейства, защото иска да поставят ново начало. Така, сега добавяме за кваската. Символиката на числото 3. Да. Така. Какво съдържа за кваската? За кваската, приготвена по специален начин, това е жива култура, която се приготвя, като в случая аз съм я направила, намерила съм тръхана, това също е традиционна храна тук за този район, която се приготвя с закваска, брашно, вода, оставя се да кисне около една седмица да втасва, след това се меси, разделя се на малки парченца и се разтрива, правят се на малки ситни къщчета. Значи, такива малки ситни къщчета аз намерих, издирих, поставих ги във водичка, в затоплена водичка, добавих малко брашно към водичката и така то престоя около седмица. Като всеки ден аз подхранвах тези дрождели и за една седмица успях да го разнужа, успях да я събудя тази жива култура. И днес ето вече имаме тази закваска. Така, следващото нещо, което се добавя, малко солчица. Така, ще сложим малко солчица. И другото и специално изискване е малко хладка водичка. Трябва да бъде леко затоплена, за да можем да продължим да стимулираме тази закваска да може да втаса. И почваме да месим. Сега ще добавя водичка. Така. Първо ще бъркаме с лъжичка, докато се разбърка хубаво и почваме да месим. И наричаме младите да се обичат, да са щастливи. Какви други обредни пити правите по вашия край? Значи, друг вид обреден хляб. Това е пита при прохождане на детенце или прощапулник. Той е малко по-различен. Значи по-различен е, меси се отново с закваска. Като закваската, аз забравих да кажа за обредната пита за сватба, кваса символизира умножението, размножаването, увеличаването, да. Значи питката, която се прави за прохождане на детенце, тя вече се прави, украсата е по-различна, но тя се прави, тя се меси обикновено от майката. Пак се меси, пак с наричане, да е здраво, да е щастливо. И като се умеси хлябът, оставя се да втаса по същия начин, както сега ще видите, но този хляб има малко по-друга украса. Значи той, като втаса, пак се маже с яйчице, отгоре се слагат плодове, изсушени плодове, сливи, ябълки, каквото има, орехчета, наръсва се обилно отгоре с захар и от по-твърдо тесто или
ако в момента не разполагаме, върху питата с три пръстчета се правят като стъпчици. Стъпчици, които стъпчици символизират, че детенце вече може да ходи. Значи интересното за тази пита е, че се трябва задължително да бъде раздадена от млад човек, от младо момиче, което момиче през времето, когато носи питката, трябва да тича. Да бърза, да тича, да подаде там да е пъргаво детето. Да, на определен брой семейства, което символизира бързането детенце да може да тича и да не се спъва. Когато тестото е с квас, повече месене ли изисква? Определено иска повече месене, иска по-голям майсторлък, иначе казано. Трябва хубаво да се омеси, да стане хубаво пластично тесто, което тесто след това вече се завива с едно, слага се в една купичка, покрива се с, поръсва се отгоре с бръшънце и се покрива с месалче, се оставя на топло място. Значи времето за втасване понякога 2 часа не са достатъчно. И така, по-бавно втасва, когато е с квас. Да, много по-бавно стават нещата, но пък много вкусно и много ароматен става хляба. И сега върху кръга. Върху кръга вече. Почти без брашно. Когато тестото добие определената влажност, няма нужда от допълнително брашно. Но когато стане по-влажно, тогава вече то лепи и трябва да се слага още брашно. Често ли месите за празник и за делник? Да, обичам, но за голямо съжаление ежедневното ни е много напрегнато и това се случва обикновено в съботен или неделен ден. Обичаме да правиме питки, баници. Това е при нас като... Това ни е в културата. Поначало в нашите традиционни ястия са точно от този тип. Баници, палачинки, питки правиме, кашник правиме, качамак правиме, клин, родопски клин също, значи без месене, разни каши правиме също с месце, така сутрин за закуска. Общо взето в културата ни това е, просто ние си го знаем от деца, с това сме израснали. И продължава да битува до днес. Да. Готови. Приключва първия етап от подготовката на питата. Почина. Сега следва тя да си почине. И да може да втаса, да порасне, да се удвои. Ще имаме търпението да изчакаме този момент, след което вероятно ще я моделирате. Да. Ще я премеся още веднъж. Ще я поставя в подмазана мазнинка тавичка. И... почвам украсата. Ще оставя да втаса хубавичко и като втаса вече слагаме на топличко да се опече. Уважаеми зрители, тестото, с което ще се моделира сега обрената пита, е готово. Втасало е, домакинята в предварителния разговор изрази своята удовлетвореност. Така ли трябва да изглежда добре втасалото тесто? Да, ето, нашето тесто вече е готово, направено с голяма любов, с голямо желание. Може да покажете, ето, да. Вижда се как то е станало вече на конци, което показва, че то вече е готово. Сега следва да премеся отново тестото, за да го приготвя, да го сложа в тавичката и да направя украсата и отново да оставя в тавата, да може да довтаса и да слагаме вече да се пече. И така, всичкото е създадено с много любов. Казва, че хляба наистина трябва да се прави с желание и любов, за да стане добре. Да. Ето, готови сме вече. Малко ще премеся за още по-добро набухване, да стане мека като памук, пухкавка. Така... И трябва много брашно изглежда. Не, не, съвсем малко брашънце. Така, тестото е топло, както казахме, с марна водичка го замесихме. То не трябва да изтива. И ето, ние вече сме готови. Така, сега сме готови вече. Поставяме в
тавичка, леко намазнена, с малко брашънце поръсваме. Това също ли се затопля до някаква степен? Не, до някаква степен, да, да не се губи топлината. Така, разтиламе хубавичко. Така, отново. Тъй като тази пита в четвъртък трябва да бъде занесена от бащата, братът и снаха, ако има, в семейството на младоженката, с която пита всъщност се дава началото на започването на сватбата. По същия начин... Може ли да открием символи в украсата на тази пита? Ето имаме захар. Да и без сладък живота с захарта, плодородието, здравето и отново плодовитостта. Ето яйчицата. Това е символиката. Да се множат, да продължава българския род. Така, вече сме готови. Послушно е тестото, моделира се лесно. Да, много лесно се моделира. Даже като знак, че всичко е наред, образуват се леки мехурчета. Цяло яйчице се разбива вътре с малко мазнинка, за да може да хубавичко да се размазва. Сега остава украсата. Започваме сливите. Предварително сме ги накиснали във водичка. Те естествено, докато се пекат, ще си удвоят още обема. Ето, нареждаме. Нека да има берекет в дома им на младоженците, много любов, да си имат хубави дечица. Така, ще ги подредиме в два реда. Тук сушите ли си плодове в домовете? Да. Това е традиция за нашия край. Зимата се прави ушав. От ябълки, сливи, дренки се събират. Това е традиционната напитка. Зимно време, това са витамините. Така, сега ще сложим орехчета, но ще сложим, може би това символизира, нека да са разумни, всичко да бъде в рамките на разумното. Да бъдат здрави, живи, обичащи се и... Така, сложихме. Сега ще сложиме и сладостта. Така, подреждаме. Ето. Изглежда добре. Да. И вече сме готови. Сега ще втасва втори път с украсата върху нея. С украсата ще стане готова. Ще я завиеме с едно месалче. И след някъде половин, един час, тя ще набъбне още. Ще запълни тавата и слагаме я да се пече. Едно време такава питка специална се е пекла в огнището, като се е поставила в поница. Заравила се в жарта и след около 40 минути тя вече е готова за да може да бъде занесена при младоженеца или младоженката. Интересното е, че те си разменяли пити взаимно, но са се стараяли колкото се може, нали, по-хубава да бъде. Украсите идентични ли са? Значи винаги е кръгла. Това е космоса. Да. Символизира, да. Винаги с плодове, с захар, с орехчета. Това е било традиционно. Сега тази пита ще бъде изпечена във фурна и ще ви я покажем готови, уважаеми зрители. Обещахме ви да видите завършения вариант на нашата обредна сватбена питка. Може да я покажете на нашите зрители, да, как изглежда. Ето, повдигнала се. Да. Получи. Значи, тази питка ще бъде занесена в дома на младоженката. От семейството на младоженеца, като наред с тази пита, те ще занесат не само питка, но ще занесат и накитите, с които ще бъде булката в самия ден на сватбата. А пък от другата страна, питата от страната на момичето ще бъде придружена с подаръци, много лични подаръци за младоженеца. Които тя е изработила. Които тя е изработила за родителите на момчето и за самия младоженец.
Увлекателно разказвате и ви благодаря, че успяхте да ни докоснете до старите традиции чрез този обреден хляб. Живи и здрави и Фолклорна трапеза сега продължава с още песни. Thank you.
Заповядайте на брега на Черно море и в прегръдката на Странджа планина. Предстои провеждането на 19-то издание на Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. От 21 до 25 юни 2023 година българските черноморски градове Царево и Китен ще посрещнат хиляди музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Заявете участие и вие и добре дошли! Еврофолк Черно море ви очаква! 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк очаква своите участници от всички краища на Стария континент. Шампионатът ще се проведе от 28 юни до 2 юли 2023 година в едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, Поморие, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте! Спечелете престижни отличия и телевизионна популярност. Станете последователи на Орфеевия завет за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. И през 2023 година Световният шампионат по фолклор World Folk ще добави нова страница в летописите на световното фолклорно изкуство. 13-то издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 22 до 27 август в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Слънчев бряг. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят ще се превърнат в посланници на мира в планетарен мащаб. Заповядайте! Двайсетото юбилейно издание на Черноморски събор Еврофолк предстои. Организаторите на музикални празници Еврофолк благодарят за сътрудничеството и подкрепата на своите дългогодишни участници и приятели и канят всички съпричастни към общото дело за запазването на фолклора за ново участие. Заповядайте! Станете част от юбилейното издание на Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви в Царево и Китен от 30 август до 3 септември 2023 година. Припомням, уважаеми зрители, че в днешното издание на Фолклорна трапеза разказваме за Спасов ден и по този повод излъчваме две рецепти за домашен обреден хляб. Знаете, Спасов ден е денят на хлебарите и сладкарите. Сега следва една рецепта от село Мерданя. Ето как в това, близо до Велико Търново село, правят пита за кръщене. Ще ви помоля най-напред да се представите. Пенка Димитрова Стоянова се казвам. Местен жител сте на Мерданя? Съм местен жител, от Еленския Балкан сме, но от 58 година родителите ми се преместиха тук в Мерданя. И от тогава до сега ние харесахме селото и от града се преместихме тук. Вие сте сред най-големите майсторки на пити тук в Мерданя, защото вие сте избраната да представите пита в днешния брой на фолклорна трапеза. Не, всичките в фолклорната група са майсторки, но по стечение на обстоятелствата този път аз ще правя питката. Така, как се казва питката? Питката се казва Слънцето. Обаче зависи за какъв празник ще се прави. Затова сега сме я кръстили питка за кръщене. Много любопитно. Да проследим как се приготвя. Какви продукти ще използвате за тестото? Най-напред си приготвяме маичката да втасва, докато бъркаме за питката да я умесваме. Разделяме си маслото. И това още на три пъти. Това е маслото, което ще се сложи в продуктите за това. Но най-напред да си направя маичката. Водата е хладка, вероятно? Да, да, водата е хладка. Защо е добре да престои маята? Защото по-хубаво е, когато трябва да увеличи обема си на като се забърка. По-хубаво става вече подготовката за питката. В тасалата моя мая
всички продукти за гряти. Брашното обикновено го пресявам винаги по два пъти. Пък и три пъти може, колкото повече се пресява, толкова по-добре. Това са основните правила при подготовката на тестото. Да. Вие сега ще приготвите количество тесто за една пита. За една пита, да. Слагам и малко захарчица. За по-бързо. Втасване. Втасване на маичката. Това да става малко на изборчета. Маята вече е подготвена, сега преминаваме към брашното. Малко отгоре ще сложа да покрия маята. Когато почва да втасва, просто се напуква брашенцето и гледам, нали, до какво положение. Сега започва пресяването. Пресяването. Правим си кладенче. Слагаме солта. Измерена е като количество? Една супена лъжичка сол. Така. И захар. Една супена лъжичка захар. И сега половината от тестото. От маслото. Да. Буркапче кисело мляко обикновено слага. Маичката ще сложа и да разбъркам сега. Тя започна да се повдига. Да, започва да се повдига. И тя ще я сложа само да разбия тук масълцето с яйцата. Сега може да започне замесване. Да, замесването сега. Киселото мляко и то ли е домашно? Да. Подкласваме си, вземаме си прясно мляко тук в селото карат и си го подкласваме в къщи. То е хубаво киселото мляко малко да престои, да бъде малко по-киселичко, отколкото съвсем прясно да бъде. Ето още едно правило. Да. А вие биете ли тестото? О, да, сега 100 пъти. Сега 100 пъти ще бием и тестото. Какъв етап от подготовката на тестото се намираме? Ами, етапа, сега в момента замесвам, нали,
хубаво го умесвам тестото и поглеждам от време на време се появяват едни мехурчета на тестото. И тогава почвам да го бия 100 пъти. Доста бой изяди тестото. Сега какво го очаква? Сега го очаква разделянето на три питки. И всяка питка ще почнем да я точиме по-отделно. Отгоре намазваме с масълцето, което е останало. Разрязваме я на 16 парчета и всяко парче го навиваме от широката част към тясната. И така се образуват слънчевите лъчи. Може ли да пипнете стопа? Да. Добре изглежда. Като питчици и ги оставяме там. Като почнем първата да разточваме, оставяме другите да втасват. Допълнителното замесване го правите без брашно? Да, без брашно, защото то е готово тестото и не лепи вече. Колкото повече се меси тестото, толкова по-добре стават питките. Сега едната кора, едната питка я вземам, за да почнем вече пък другия период на разточване на питка. Моделирането. Направим. Добре. Точилката е много тънка. Точилката, тя е наследство от баба, от мама. Ето вижте как се вдигат мехурчета. Помещението е много топло, така че... Е много добре за питката. Аз обикновено, като я правя тази питка вкъщи, искам да ми е топло, защото по-хубаво втасва, по-бързо, иначе се губи доста време. Точилката от какъв материал е направена? Не знам. Дядо я е правил. Дядо е правил, баба не я даваше на никого, даже и на дъщеря си не я даваше тази точилка. Тя е, не знам колко е стара. Тук ни подсказва, че от дрен е направена. Ами, може. По-добре ли е с тънка точилка да се точи? Ами, вижте какво, не знам, някои искат по-дебела да е, но аз съм си свикнала с нея. Готова ли е тази кора? Готова е. Сега пристъпваме към намазването отгоре с масълцето. Намазва се равномерно? Намазва се навсякъде равномерно и се слага, като разточиме другата кора, слагаме я отгоре, пак по същия начин намазваме. И последната кора, преди да я намажем, разточваме заедно всичките и трите кори. Уважаеми зрители, сами може да видите, тук имаме три разточени кори от тесто. Първата и втората са намазани с краве масло. Какво предстои сега? Третата кора, преди да я намажем, разточваме заедно и трите кори. По-трудно ли е с три кори? По-трудно е, да. Когато е питката само такава, без
Но по принцип тая питка я правим по празниците, по Нова година, на Великден. И затова гледаме да е малко по-красива питката. Затова си играеме толкова време да я направим. Сега следва намазване. Сега следва намазване. Кръг ли ще изрежете? Да, едно кръгче ще изрежа. Почваме да разрязваме корите на 16 парченца. Ще правим лъчите вече. Лъчите, да, на слънцето. Понеже не съм много сигурна в математическите си изчисления. Така си го разрязвам. Горе-долу да са еднакви навсякъде. Почваме да навиваме от широката към тясната част, за да оформиме лъчите. Ето го единия лъч, готов. Слагаме го. Работата по подготовката на питка слънце почти приключва. Остана да сложим единствено украсата. Това е едно много хубаво бебе, което ще поставим къде? Ами, поставяме го и тук в средата. И заедно с питката втасва и бебенцето. Питата е вече готова. Да. Доволна ли сте от резултата? Доволна съм. Добре е. Както трябва отгоре за червена. Благодарим ви за усилията, които положихте пред камерата на фолклорна трапеза и за това, че показахте точно тази технология за приготвяне на домашна пита. Какво да пожелаем на българите след тази пита слънце и това бебе отгоре, повече деца на България? Да, точно това е. Младите да запланува повече деца, по две, па и по три. Това ще е най-хубаво и радостно за нашата страна, да се увеличи прираста. Да. Благодаря ви и дай Боже! Питка за кръщене. Необходими продукти. Брашно 1 кг. Мая за хляб 1 пакетче. Яйца 2 броя. Сол 1 супена лъжица. Захар 1 супена лъжица. Краве масло 1 пакетче, кисело мляко, 1 кофичка.
Така приключва днешната ни телевизионна среща, приятели. Сега е време да се разделим, но вие бъдете с нас и следващата седмица, когато ще продължим темата за хляба, като ви разкажем за празника на обредния хляб, който се проведе в етнографския музей в град Долна Оряховица. Очаквайте ни, защото и следващото издание на предаването обещава отново да е много интересно за всички вас, които цените българските традиции. Довиждане!